Имаме следното движение, много наподобява на предното хоро, но тук е малко по-скокливо, малко по-разиграно. Ръцете са в шесто положение горе, хвата е за длани и имаме следното нещо. Започваме с кръстосване отзад. Раз, отзад и стъпка отпред. И раз, отзад и хоп, отпред. И раз, отзад и хоп, отпред. И сега тук е важното, защото кръстосваме само отзад и после прибираме ляв с удар. Раз и два и хоп. Айде още веднъж. 3 пъти правим кръстосване отзад и отпред. След това на четвъртия имаме спиране. Готови? И раз, и два, и два, и два, и три, и два, и четири, два, и пет, и два, и хоп. Още едно ли имаш? Добре, хайде пак. Раз, и два, и хе. Викаме. Следва да сме по двойки. Да си изведем другарчето, както сме били така, жената е отляво, мъжът е отдясно. Или едната жена е отдясно, другата жена е отляво. Да. Да. Днешно време. Така, вдигаме горе. От тук имаме извеждане на жената, като със същите стъпки. Първо показваме ръцете и извеждането, после ще оправим краката. Хващаме дясната ръка за нейната лява. Да. Другите ръце могат да бъдат пуснати долу или да ги приберем отзад. А жените отпред. Завъртаме се да видите. Отпред, на корема. Да, така. От тук. Айде да го направим сега с движение. Както не спираме хорото изобщо, тръгваме с десен крак и извеждаме жената. И десен, и два, и ляв, и два, и. Движим се надясно по посока на кръга на хорото. Айде още. Раз, и два, и два, и два, и три, и два, и четири, два, и пет, и два, и шест. Внимавай, десен, два, и... Супер! Това всяка се повтаря по два пъти. Така ще го направим. От тук следва забавната част, където жената се върти на всеки десен крак. Показваме. Само гледайте. Имаме. Раз, и два, и два, и два, и три, и два, и четири, два, и пет, и два, и шест, и два, и седем, два, и хе. След